Основната цел на Олимпиадата е да запознае курсантите от европейските военно-образователни институции с основните познания по политиките за сигурност и отбрана, които да им дадат стимул да напишат тесе и да се конкурират с него с курсанти от други държави-членки в конкурс за знания по обща политика за сигурност и отбрана. Олимпиада между военните училища и университети на Европейския съюз, по тем, теми от общата политика за сигурност и отбрана на Европейския съюз. Едно от а, събитията, които Министерството на отбраната, в случая Националния университет, провежда от календара на Българското председателство на Европейския съюз. Ще имаме гости от над 30 учебни заведения в Европа от 15 държави. Участници в Олимпиадата са 38 курсанти от 28 военни академии и университети от държави членки на Европейския съюз. Българските участници са курсант Старшина Стилян Славчев от Национален военен университет Васиолевски и курсант Димитър Стойков от Висшето военноморско училище Никола Йонков Въпцаров. Комисия от 31 представители на военни академии и университети и Министерства на отбраната на европейски държави ще оцени представените есета, след което ще бъдат представени 10 най-добри есета от предварителния етап на състезанието. Утре Олимпиадата ще продължи със състезания по отбори за знания по обща политика и сигурност и отбрана, като отборите отново са разделени на 6 групи. Награждаването на победителите в различните категории ще се състои на церемония по официално закриване на Олимпиадата, което ще се проведе на 25 май от 9 часа в Дома на културата на Националния военен университет Василевски.